Телефоните с две сим-карти маркираха своя бум още преди години. Първоначално ги наблюдавахме основно при недотам оригиналните китайски производители с причудливи имена. За съжаление обаче там и качеството беше меко казано посредствено. От друга страна някои реномирани брандове пуснаха също в портфолиото си телефони с две карти, но винаги нещо липсваше. Има обаче и една златна среда – смартфони, които се справят подобаващо добре. Именно един от тях е Samsung Galaxy Ace Duos, който ще разгледаме малко по-подробно в следващите няколко минути. Започвайки от дизайна, както се и очаква, той изцяло се вписва в линията, която фирмата следва в последно време. Преливащ страничен ръб с метален обков, тяло решено в авгланциран поликарбон и лицева част с прозрачна повърхност, която продължава и след края на дисплея. Като габарити Ace Duos пасва добре в ръката на ползващия го. Той тежи 122 грама, висок е 112,7 мм, а ширината и дебелината са съответно 61,5 мм и 11,5 мм. Споменатата вече хромирана периферна линия е максимално изчистена. Там намираме стандартни 3,5 мм аудио изход и micro USB 2.0, което играе ролята и на захранващ порт. Партнират им дежурните двуполюсов курсор за звука и Power бутон. Достъпът до командите е лесен и не се налага да натискате силно. Сваляйки задният еластичен панел в две съседни гнезда, можем да поместим сим-картите. Непосредствено до тях е и слота за microSD карта памет, който разпознава формати с размер до 32 гигабайта. Дисплеят, който Samsung са избрали за смартфона си, е капацитивен тъчскрин с диагонал 3,5 инча. Резолюцията е 320 към 480 пиксела. Това прави приблизително 165 пиксела на инч. Резултат, който го нарежда сред масовият клас дисплей като плътност на картината. Самата тя има 256 000 цветови оттенъка. Наситени са и предават реалистично, без изкуствено напудряне. При автоматична настройка екрана е малко по-тъмен от това, което би ни се искало, но това лесно се коригира с ръчна персонализация. Непосредствено под дисплея намираме контролен механичен джойстик и два спомагателни сенситивни бутона. За съжаление, спомагателна при видеоразговори камера не е налична. Основната пък е поместена в метално легло, централно в горният край на задният панел. Тя е 5 мегапиксела с максимална резолюция на снимане 2592 към 1944 пиксела. Кадър заснет с автоматичен фокус можете да видите в текста непосредствено под видеоревюто ни. Светкавица също няма, но компенсиращо маркираме присъствието на Smile Detection и комбиниращата се с навигационната система Geotagging. С нейна помощ лесно можете да маркирате със снимки директно любимите си обекти в навигационната си система. В случай, че решите да снимате видео, то ще е VGA с 30 кадра в секунда. И така, преминаваме към хардуерният мълнеж на Galaxy Ace Duos. Тук Samsung са монтирали идентичен процесор с този, който имахме преди време при Galaxy Y. Визираме едноядрен Broadcom BSM2155-3, ARM11 с тактова частота 832 МГц. RAM памета е 512 МБ, а вграденото пространство за съхранение на данни 3 ГБ. Към хардуера ще отбележим и трите сензора, които намираме при Ace Duos. Това са акселерометър, компас и сензор за близост. Операционната система е безотказна, но като че ли вече малко морално устаряла. Android версия 2.3 Gingerbread. Батерията, която захранва Samsung Galaxy Ace Duos е литиево-ионна с заряд 1300 мАч. С тях той издържа около 17 часа комбинирана работа. Цената на смартфона в момента в България е около 300 лева.